Неше ли бе? Опашката е назад. Там опашката. Те тръжда. Още. Какво? Нищо. Кое е нищо? Добър час, синко. Мерси. Ти дам 10 години на заем. Та? Вие чурлига ли пращат на фронта? Дръжте си годинките за вас. Ще ви трябват за пенсия. Много си нахакан. Такъв съм. Само с накаканите съм. Гледай. Лечи си. Като си речи, тогава що ме закачат? Приказвам ми се, братче. 10 години бях в затвора. Напълно ми се решата с приказки. И гласа си бях забрал, ама тия дни вече е добре. Слушай. Ура! Обратно! Благодарим! Аз като ти разправях да Какво правиш, братче? Малко са ми големи. Ело! Виж нещо, като пораснеш, тама ще бъдат. А така. Здрасти! Защо дойде? Ми изпрати! Ама, я виж как се... Чакай малко. Ами, китката! С Богом! Ай, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24! О, Шапиро! Ами, няма да дадеш! Но! Син генерал, тогава ще по-ти строя за бегът! Продължай, син генерал! Добър ден! Здравейте, доброволци! Другари! Революцията в България победи! Дългът към родината ни призова рамо до рамо с Червената армия да участваме в похода за до унищожаването на фашизма. Гордее се, че стоя пред българи, които доброволно, по зова на своята чест, тръгват на фронта, тръгват към победата. До вчера бях командир на партизански отряд. Не съм и мислил, че мога да стана командир на дивизия, но какво ли не става по този свят. Учихме се да бием фашистите из Балкана. Надявам се, че ще се научим още по-добре да правим това и на тяхна земя. За победата над фашизма, ура!
Кичката. Здравейте. Яна, как е? Това е за вас, господин генерал. Благодаря, здравейте. Как е, бай Иване, ще се бием ли, а? Верно, господин генерал. Добре. Крачка напред, марш! Ком! Нали ти беше през пролета в акцията? Той е верно, друар генерал. Смело момче, аз за това съм го запомнял, да. На колко си години? 21. Помниш ли акцията? Той е верно. Подробно? Съвсем подробно. Лъжеш. Забравял си, че и тогава пак те питах на колко си години. Как може да пораснеш за 5 месеца с 3 години? Другаро генерал, разрешете да запитам. Аз бях започнал да те питам, но нищо. Питай. Само преди 5 месеца вие командвахте отряд от 100 души. Да? А сега командвате 1000. Толкова ли? И повече. Повече. Защо и аз за 5 месеца да не мога да порасна с 3 години? Хитрец. Браво. Хитрец. Да върне дрехите и оръжието. Другаро генерал, целият град знае, че отивам доброволец. Сега какво ще стане? Моля ви се, господин генерал, Не разрешете. разрешавам. Другаро генерал. Може да е за добро и в България ще се намери нещо за тебе. Моля ви се, другаро генерал. Надяс. Но! Не ми върви. Ти поне ще се навикаш. Това да е само, бе, брач.